Здравейте, уважаеми зрители! Броените дни най-бързо свършват, са казали мъдреци от Шопско и са абсолютно прави. Почивните дни, в които се съединявахме, свършиха. Като едно мигване свършиха, като 25-ти кадър свършиха. И като към това прибавим, че лятото е на привършване, какво ни остава? Какво? Да се учим, да работим, да строим живота нов, както се пееше по времето на соц. Особено актуална песен, като си има предвид, че днес се навършва 100 години от рождението на другарето Живков, не мога да кажа, а не можах да се свържа с Шкумбата, който много добре го имитира, чийто паметник пък се цепна още преди да е поставен наново, защото веднъж го слагах и после го свалях. След 2 дни пък е 9 септември, дата обожествявана от някои, а анатемосвана от други. Кажете ми при такива полюси за какво съединение сънуваме и кога тази държава ще се оправи? Някои твърдят, че това ще стане, когато цъфнат на лъмите. Други пък сънуват България като страната с многото природни богатства, които до сега са си стояли някъде в надрата на земята. И сега, видите ли, изведнъж се появяват разни сондьори от различни краища на света, които смятат, че тук ще тече мед и масло. Забравят обаче да кажат, че септември ще бъде май, ама не уточняват коя година. Хората обаче, обикновените хора, а не прехвалените величия от различни бои, твърдо са решили да не допуснат да надупчат България като швейцарско сирене. Сега разбирам защо Ахмед Доган твърдеше по едно време, че България ще е Швейцария на Балканите. Човекът най-вероятно имал предвид най-доброто швейцарско сирене на Балканите. Иначе как да си обясним тази набила активност за търсене на нефт, газ и, о Боже опази, шистов газ? И дадените от правителството безкрайни разрешения за проучвателни дейности. Някои от следващите предавания ще си говорим за това, има ли смисъл да се дупче земята на България, заради нечи неясни предположения. При положение, че такива сондажи са правени много преди промените и резултатите не са били никак обнадеждаващи. Иначе как си представяте през 10-те години преход, в който страната бе разграден двор, никой да не реши да се възползва от тази възможност. Но това, когато му дойде времето, както обичаше да повтаря, едно друго провалило се величие. В днешното предаване ще си говорим за изключително тревожната тенденция в най-скоро време американската фирма Шеврон да започне проучвателни действия за наличието на шистов газ в Североизточна България. За целта екип на предаването на Светло бяхме на място, където разбрахме какво мисли местната администрация и обикновените хора в Новопазарско. По телефона ще включим и екоактивисти от Добрич, където твърдо са решили да правят референдум за шистовия газ на 23 октомври. И на практика допитването в Добричка да стане 3 в 1. А в студиото сме с Борислав Сандов от политическа партия Зелените, според който пък може да има ново съединение в скоро време от двете страни на българо-румънската граница. Здравейте, господин Сандов. И според вас това съединение ще е съединение на отрицанието. Хората ще се обединят срещу добива на шистов газ и възможността земята в Добруджа да стане лунен пейзаж. Така ли е? Здравейте, господин Николов. Много се радвам, че отново имам възможността да съм ви на гости във вашето студио и по така актуалната тема, каквато е добива и проучването и добива на шистов газ в България. Определено може да се очаква съединение, тъй като те имат общ поминък, общ ресурс. И тук си говорим за една дейност, която застрашава най-важното – водата на този регион. А когато е застрашена водата на този регион, мисля хората забравят за това какво са държавни граници, забравят за това какво са стимули, на празно казвани като работни места и така нататък. Защото общият хоризонт, който се намира под Добруджа, от който пие вода населението на Добруджа, от който пие вода реколтата на Добруджа, е един и същ. И замърсяване от тази страна или от другата страна на границата всъщност замърсява целият този воден хоризонт. Затова и ние смятаме и вече сме се обърнали към доста румънски колеги за съдействие, за участие в този един процес да защитим Добруджа в нейната цялост, независимо българска или румънска част, от едни такива нови армии на машини, които сондират дълбоко в недрата на земята. Като цяло Добруджа е житници на Европа, може да се каже. Има доста житници на Европа, но така или иначе Добруджа е нашата житница и ние не можем да си позволим да загубим хляба си. Много хора смятат, че това е проблем на Добруджа, но всъщност това е проблем и на хората тук, в София или на други места, защото ние едем този хляб. България ще усети какво е нямане, когато, не дай си Боже, бъде дискредитирана природата в Добруджа. Точно така. А иначе само да направя един анонс, че днес е Велик ден и по други съображения. Днес имаме
страхотна победа на Добруджа, на така наречената Добруджанска епопея, мисля се казва, на пехотата, която успява да срази руските войски, за което не се говори, защото нали, се свързва с друго тази дата. Но всеки ден е ден за гордост тогава, когато виждаме хората, обединени покрай една истинска кауза, да застават и да се борят всячески до край, за да устояват тяхното и това на бъдещите поколения като ресурси, като бъдеще. Какво ново около зелените, освен че имате така много силен ангажимент към протестите срещу добива на шистов газ? Ние се опитваме да работим по всички зелени теми, които са в България. Тази не изостава. Истината е, че за много хора ние късно се появяваме с нашата позиция, но не искахме да звучим празнословно. Темата шистов газ е нова тема за Европа въобще. И трябва да си признаем, че ние нямахме капацитета и имахме нужда от малко време да структурираме нашата кампания, която не би следвало да бъде разделна от останалите, по-скоро би следвало да я подпомага, а също така и да съберем нужната информация и да можем да се подготвим с аргументи и с фактология. Точно така. Когато аргументите говорят, би трябвало много хора да замълчат общо взето. Добре, ние ще продължиме към по тази тема, но преди това искам да ви попитам, аз наскоро за да остане природа в България изпратих един факс до медиите, в които уточняват, че по закона за достъп до информация те са изискали информация от Министерството на околната среда и водите и оттам е била предоставена такава. Слава Богу, не са им отказали този път. Относно Пирин, да, относно Плато 1, където в прав текст Министерството на околната среда и водите си признава, че писта Плато 1 е извън разрешената концесия на фирма Юлен. Доста дела загубиха Министерството на околната среда и водите именно от нашия сектор, от така нареченото зелено движение, и те вече са се научили да отговарят подобаващо, защото това им коства много на тях. Въпросът с шистовия газ и с проучвателните дейности, за съжаление, не е в техния ресор. И ние се обърнахме също по същият начин, по закона за достъп до обществена информация, до Министерството на енергетиката, на икономиката, енергетиката и туризма. За съжаление, оттам не ни отговарят и казват, че или са много общи исканията ни за информация, или видите ли, трябва да бъде много конкретно, трябва да влезем в параметри, което ние това, което искаме да разберем. Значи, че ти отговори, общо взето бюрократични отговори, колкото се каже, че има някакъв отговор. Колкото да се каже, че има отговор, за да не последва административно дело от наша страна. Да, по закона за достъп до информация. Точно така, но ние такива ще последват такива дела, защото по някои от нашите въпроси те не отговарят и спускат нужния срок. Защо ние поставяме толкова общо въпросите? Ами не заради друго, ами заради това, че ако целокупният в момента зрител, нали, български народ, да го кажем, зрителите, които, или слушателите, или читателите, които следят темата за шистовия газ, знаят само за фирмата Шеврон. Факт е, че не само тя има дадена концесия. Да речем след колко хора знаят, че има концесия за добив на въглища в Добруджа? Колко хора знаят, че има концесия за добив на нефт и газ и дупчета на въобразими места в Северна България, търсейки нефт и газ? Точно така. И ние не знаем какъв способ ще използват. Ако те възнамеряват да използват същия способ, хидравличен удар, какъвто се възнамерява да се използва за шистовия газ в Нови пазар, концесията, която е дадена, това е една огромна... Хората си мислят, че Нови пазар означава само Нови пазар около града, а всъщност това е огромна площ, която попада на територията на 5 областни града. На 5 области имам предвид като размери и нещо Варненско, голямо. И Шуменско, и Силистренско. Да, точно така. Силистра, Добрич и Търговище. Разград. Да, и Разград. Така че това е един голям регион. Но забележете, имаме, в момента се вдига сондата, вече е стоварена техниката, на едно друго находище, което се намира на североизток от Добрич, около село Рогозина, в което находище руската фирма Русгеоком, нали? Да. Вече е започнала почти. В смисъл, сондата почти е вдигната, следователно почти е стартирал процеса. Обаждате се от други места в Северна България, да речем наскоро един мой колега от Биоземеделската асоциация ми се обади да ми каже, че в съседното неймо село
също има Да. някаква концесия, която е дадена и се готвят да сондират. Той Точно не знае какво е. Няма никаква да е информация. Затова не искаме толкова общо информацията, за да можем да разберем с колко теми се занимаваме едновременно. Британци, руснаци, англичани, така, в реда на черния хумор, май големите брати се съединяват в България, общо взето. Как бихте коментирали факта, че големите приказки на негово превъзходителство, посланника на САЩ Джеймс Орлик, за енергийната независимост на България от Русия, отидоха по дяволите в момента, в който отиде при Валентин Златев на крака в Лукойл? То да беше само това. Това е едно празно говорене. Те се опитват да сменят истинския смисъл на думата енергийна независимост. Първо, че тук става въпрос за чужда компания, която не е ясно дали ще трябва да предоставя на нас тези ресурси, които добива от нас. Второто, което е, че България не е газифицирана толкова много. Освен това и не всичките ни тецове са на газ. Ако си представим, че изведнъж всичко бликва и това е един непрестанен ресурс, който идва за България, ние не можем да се откажем нито от ядреното си гориво, което идва от Русия за АЕЦ Козлодуй, нито можем да се откажем от нефта, който идва от Русия за рафинерията. И енергийна независимост, аз и друг път съм говорил в това предаване, енергийната независимост е базирана само и единствено на възобновяеми енергийни източници. Аз може би трябваше да почна от там. Ние си говорим за един конвенционален източник на енергия, един изчерпаем източник на енергия, с огромни рискове при неговия добив и с някакъв дебит, с някаква изчерпаемост. Това е също така един централизиран източник. И за да си говорим за независимост, това е абсолютен популизъм, който няма никакви аргументи. Как ти звучи това изобщо? Значи дадена е концесия на някаква фирма да търси, смисъл, разрешение да търси, да направи проучвателни дейности за добив на въглища. При положение, че нашите въглища всички знаят, че са с голямо съдържание на прахови частици, не са нискокалорични са на всичкото отгоре. И да го залагаме това в енергийна стратегия, вместо да следваме директивата на Европейския съюз за възобновяемите енергийни източници, по която сме страна. Значи, аз имам усещането, че на много хора започва да им пречи Европейския съюз. Разбираш ли? Не ви ли се струва, че някои хора правят всичко възможно да излезем в Европейския съюз и тези правила да изчезнат, защото им пречат на практика? Ние сме много обвързани, както знаеш. Може да продължим малко по-късно темата. Риторично. Но в момента какво се нуждае Европейския съюз? Най-големият пазар на Европейския съюз, страната Германия, в момента сключи договор с Гърция за предоставяне на огромни площи, на които те да инсталират ВЕИ, слънчеви колектори, от които да пренасят енергия за себе си в Германия, защото там слънчевото греене е по-малко. А не защото си имат малко. Те си имат много, но искат още, защото се отказват от ядрената енергетика. И в момента, в който Германия, най-големият пазар в Европейския съюз, търси енергия, която ние можем да добиваме, ние отново отиваме някъде назад, стъпките назад, да търсим нещо конвенционално, от което света се отказва. Не, може би в очите на хората, които са свикнали ден и нощ да правят завери и среднощни срещи, ние сме някакви агенти на германците, които искат да си пласират соларните инсталации и ветроенергийните централи. И започват вече да се подклаждат такива слухове, такива сигнали и така нататък. Тук е някаква пета колона. Хората, които искат да живеем в чиста България, някаква пета колона изкараха, но както и да е. Нека се върнем към шистовия газ и да видим какво смята кмета на Нови пазар относно перспективата, която се задава в този район. Колеги, моля видео. Здравейте, господин кмете. Какво ново покрай сагата с шистовия газ? Новото, което не сме говорили с вас, е една подписка, която се събира както от гражданите на община Нови пазар, така и от гражданите на съседни общини, в това число и от други области. Тя се инициира от инициативен комитет с представители от различни политически сили. Това е едно доказателство, че в този проблем няма нито грам политика, напротив, има сериозни човешки притеснения.
Уважаеми зрители, това са рисковете на живото предаване. Колеги, бихте могли да ми кажете какво се случва? Защо видеото се получи така с кмета на Нови пазар? Какво се случва? Ало? Така, очаквам и вашата активност, уважаеми зрители. Веднага след на редакционния ни телефон, веднага след съединението и седмици преди независимостта, с кого трябва да се съединява България и по какъв начин може да бъде независима. Така че обаждате се на редакционния телефон, всяко мнение на нашите зрители е ценно за нас. Колеги, да ви попитам какво се случва с видеото с кмета на Нови пазар, господин Васил Тонев? Здравейте, господин кмете. Какво ново покрай сагата с шистовия газ? Новото, което не сме говорили с вас, е една подписка, която се събира както от гражданите на община Нови пазар, така и от гражданите на съседни общини, в това число и от други области. Тя се инициира от инициативен комитет с представители от различни политически сили. Това е едно доказателство, че в този проблем няма нито грам политика, напротив, има сериозни човешки притеснения и тая подписка ще бъде предадена в Европейската комисия в Брюксел. Моята информация е, че има събрани над 8000 подписа до момента. За да придобие зрителя представа, община Нови пазар, колко души? Общината по последни преброяване е малко по-малко от 17 000 човека, около 16 800 човека, като населението живее в град Нови пазар и 15 села. Така че подписката е от поне 50% от жителите на общината. Не е точно така, защото в тези 8000 човека влизат и подписи на хора от съседни общини, но подписката се приема доста положително като начин за изразяване на мнението от гражданите на общината и те наистина, тяхното мнение е преобладаващо, че това е една опасна инициатива, една опасна, макар и от икономическо естество, вероятно полезна дейност. И по-голямата част, много по-голямата част подкрепят тази подписка. Дали ще се изрази с подписа им, това е по-скоро дали са имали възможност. Въпрос дали са имали възможност да се подпишат, тъй като тя все пак е на 2-3 места в града. Но лично мене много хора са ме спирали и са ме питали къде се събират тия подписи, за да отидат и да се подпишат. Сам казахте, че проблема е извън политически, надполитически. Става въпрос за здравето на хората. От какво се опасяват тук хората? Знаете по какъв начин се добива шистов газ? Как това ще компрометира околната среда? Аз мисля, че хората вече знаят каква е технологията за добиване на шистовия газ. В началото, когато беше публикувана информацията, тъй като за голямо мое съжаление ние научихме от медиите за подписания договор за концесия за шистов газ, първоначално беше положителна реакцията, като според мен основната причина за това беше големия проблем с безработицата в малките общини, включително и в община Нови пазар. И хората... Ето тук по официални данни е около 16%, по неофициални доста повече. И в тая връзка не толкова от някакъв стремеж за забогатяване от продажба, евентуално на имоти, колкото от намиране на работа, свързана с тази дейност. Хората бяха положително настроени, но след няколко дни, след като почнаха коментарите на специалистите, хората сериозно се притесниха. Това доведе до свикване на една извънредна сесия на Общинския съвет, на която присъстваха изключително много граждани. Те имаха възможност добре да чуят от водещи учени в страната каква е технологията, какви са рисковите и от тогава мнението им се преобърна на 180 градуса. Сериозно са притеснени, защото това става въпрос за едни сондажни и добивни дейности върху една огромна територия, която обхваща цяла Добруджа, житница на България. Има опасност тази най-плодородна земя да бъде опустошена и не на последно място големия запас от сладководна вода. Това е едно подземно сладководно езеро, което е пак под тази плоча,
кръста на Нови пазар, също би могла да бъде замърсена още преди сондирането. Така че тия две големи притеснения наистина. Разбрахме, че няма екологична оценка, макар че за проучвателни дейности задължително трябва да има екологична оценка, която няма нищо общо с оценка за въздействие върху околната среда. Вие ангажирахте ли Министерството на икономиката и енергетиката с този проблем и какво ви казах оттам? Министерството на икономиката и енергетиката сме опитвали на няколко пъти контакти, писали сме няколко пъти, имали сме среща с заместник министъра господин Добрев, като нашето искане, освен тая екологична оценка, да дойдат техни представители на място, да се срещнат с гражданите на общината, нека те да чуят със своите уши, че наистина нашето правителство смята, че няма никакъв риск в добиването. За съжаление, не получаваме положителен отговор, просто и общи уверения от рода, че не е опасно или ако е опасно, риска е минимален и няма нужда от екологична оценка. Такова писмо са ми писали и до Министерството на околната среда и водите. Там получаваме същия отговор. За съжаление, доста месеци минаха от началото на тия процеси. Половин година? Все още нямаме нито един намек, че ще има среща в Нови пазар. Между другото, такова писмо сме писали до представители на фирма Шеврон в България. Така получихме един общ отговор, че те ще сътрудничат с местното население, готови са да дойдат, но за съжаление също никакъв резултат. Американски посланник, някакви отзиви по този господин Орлик е особено активен. Не, с американския посланник нямаме контакти, просто намерихме юристка, която представлява компанията Шеврон в България. Кореспонденцията беше с нея, тя беше факсова. Така че за американския посланник предполагам, че той защитава интересите на американската страна и е за този добив. Значи, наскоро тези дни негово превъзходителство Джеймс Орлик се срещна с Валентин Златев в Лукойл Нефтохим и така доста благопожелания си размениха. А пък тук се говори, че доста от земите, които са изкупени там, където ще се добива, където ще се правят проучвателни дейности, са на Валентин Златев. Да не би това да е странно преплитане на интерес. Аз не мога да потвърдя такава информация. Възможно е да е така, но неща, които не съм ги видял с очите си, не мога да твърдя. Да, говори се за господин Златев, по-скоро с това, че той е наел ловното стопанство Паламара и тази територия, която се цитира, че ще има добив около село Жилино, вероятно една част от нея също е към това стопанство. Може би оттам излиза по-скоро името на господин Златев. Доколкото до сделки с имоти, аз не мога да кажа, поне с общински такива неща не са ставали. Да, поне твърдят хората, така разговаряхме с хора, те твърдят, че доста имоти изкупени от фирми от близки до Валентин Златев. Възможно е да е така, но тези сделки не минават през нас, така че аз и дори да има такова нещо, не мога да го потвърдя в момента. Възможно е да има. В същото време водата на Нови пазар, вие пиете вода от село Жилино, нали така? 30% от водата, която добиваме, е от дълбоки сондажи, точно от водоизточници в село Жилино. Така че това е първото притеснение, което така първоначално почна да притеснява хората. Но не само водата от село Жилино. Замърсяванията са и на въздуха, и на почвата. Освен това, тук става въпрос наистина за едни по технология огромни количества вода, отпадна, която ще се излива заедно с много химикали, които ще бъдат в нея. И на къде ще тръгне тая вода, подземните пластове на къде ще тръгнат, може би ще бъдат засегнати и водни пластове, не само около село Жилино, а и на други. Точно за това е тази екологична оценка, която трябва да докаже по безспорен начин, че самите сонди, водата от сондите няма да се влее в сладководното подземно езеро, което вие твърдите, че има тук. Да, точно така. И точно за това пък и аз съм пуснал жалба до Върховния административен съд срещу решението на Министерския съвет по решение на Общински съвет Нови пазар да бъде спряно това решение на Министерския съвет, с където се дават тия права на фирма Шеврон. Жалбата, освен мен,
Има пусната такава и от Зелената партия, от още две неправителствени организации. Надявам се така съда обективно да прецени големите рискове и да спре решението на Министерския съвет. Казахте Зелената партия, може би единствено те са се ангажирали с проблема. Не са само те, но те бяха първите, които реагираха. Всяко по-нататъчно политизиране ще разводни проблема и ще му придаде така неприятен привкус. Според мен общината би трябвало да акцентира върху експертната оценка. Пък вие от своя страна твърдите, че от Министерството на икономиката и енергетиката ниво пълни стон не ви отговарят. Точно така е. Наистина нашето желание е по-скоро да се чува мнението на експертите, а не на депутатите. Не на празно бяха поканени тук на заседанието на Общинския съвет водещи експерти в областта на добива на нефт и газ и на геологията. Хора, които десетки години са работили в областта на геологията на този североизточен район и наистина по-важно е мнението на експертите. Доколкото разбирам, господин Коюмджиев е бил тук. Той е работил в добива на газ при Дъбниците. Знае как се добива. Известно му е по какъв начин може да се вкара сонда в шиста. Според него има потенциална опасност. Да, потенциална опасност има и тя беше така подробно споделена. Какви са точно опасностите? За съжаление, продължават сигналите, които идват от Министерството на икономиката, енергетиката и туризма и от Министерството на околната среда и води, да са, че такава опасност няма, че се преекспонира проблема, че едва ли не ние новопазарци не можем да разберем, ние сме най-неразбиращите технологията, но аз бих попитал защо във Франция забраниха добива на шистов газ, защо миналата седмица или по-миналата община Детройт забрани добива на шистов газ и излезе в медиите, че това е 65-та американска община, която забранява добива на шистов газ. Ако ние не можем да разберем, нима тия хора не разбират и те технологиите, че са съвременни и безопасни, всичко това сериозно притеснява новопазарци. Безспорно така би трябвало да бъде. Мисълта ми е, общината не би ли могла, след като така че Министерството на околната среда и водите си позволява без екологична оценка да съвмести този договор, подари това за проучвателни дейности, общината не би ли могла по своя инициатива да ангажира някаква независима лаборатория, която да направи тази екологична оценка, която е работа пък на държавата? Вероятно би могла, затова обаче трябва, вероятно една немалка сума, тъй като всяка сериозна организация с такива възможности. Бихме могли, но аз честно казвам се притеснявам доколко ще се съобразят с нея. Да. Това са нашите притеснения и все пак по този въпрос може да бъде разглеждан на следващото заседание на Общинския съвет. Добре, да ви попитам друго. Община Горна Малина направиха референдум хората, просто казаха не на кариерите и си запазиха природата. Министерството на икономиката и енергетиката се съобрази с тях и има официално становище по този начин с подписа на господин Трайков, където концесионера му беше забранено по официален път да прави каквото и да било около Горна Малина. Като основна роля в това изигра референдум. Мнението на хората би трябвало да се чува, не така? Да, това също е една възможност, макар че за съжаление договорът е подписан, той допуска и предварително изпълнение, но това все пак е едно решение, което не бива да го взема сам кмета. Най-малкото, че той може да бъде упрекнат, че действа едва ли не с някакви други мотиви, предизборни или политически. Да, в един неподходящ период сме в момента, но наистина смятам, че общинските съветници са достатъчно единни по този въпрос и ако те ме задължат да направим такова проучване от независима организация или провеждане на референдум, разбира се, че с така отговорно ще изпълня тяхното решение. Добре, благодаря ви. Желая ви успех и дано екологията бъде защитена в района, защото е важно тук житницата на България. Не само е житницата, това е, може би, единственият поминък за голяма част от нашето население.
Знаете, че ние сме преобладаващо селски район. Масово хората на село се изхранват с животновъдство, с земеделие, така че ако земята бъде увредена, нали сте съгласни, че кой ще купи мляко от животни в този регион, който е така замърсен, или ще купи зърно от такъв регион, да не говорим за някакъв селски туризъм и въобще бизнеса на хиляди дребни производители ще бъде убит. Не ви го пожелавам. И аз не си го пожелавам. Така, чухте кмета на Нови пазар. Изобщо не е щастлив от факта, че евентуално ще има шистов газ там в района, пък въпреки уверенията на правителството, че общината ще стане богата. Какви са аргументите на зелените за против добива на шистов газ, които вие разпространихте в интернет? Аз първо да кажа, че освен, че ние по-отскоро започнахме нашата кампания, ние още реагирахме моментално с решението на Министерския съвет и сме внесли също нашата жалба, така както община Нови пазар, така както други... Сондирането започва. Сондирането започва, да. Това може би е Рогозина. Те вдигаха сондата вчера, нищо чудно вече да се е дигнали. Така че ние също сме обжалвали това решение на Министерския съвет и смятаме, че то ще падне. Проблемът е, че освен концесията на Шеврон, имаме дадена друга концесия, която има риска да застраши и да замърси същия този воден обект. А после ходи и доказва кой какво е направил. И кой какво е замърсил. И заради това един от начините беше именно чрез местен референдум. Подобно нещо ние стартирахме като инициатива, като призив към общините. Надявам се Нови пазар, те все още имат време да използват момента с местните избори, не за да политизират проблема. Проблема си е достатъчно политически, щом като се касае цял един регион и съдбата на множество хора. Но тук си говорим, че... Между другото, понеже само една вметка, ако позволите, понеже проблема наистина не може да излезе от политиката, но е много, много гадно, когато хора, които за първи път чуват за този проблем, се опитват да се залепат и да извлечат политически дивиденти. Хората го забелязват това и на практика има обратен знак в Силистренско от желанието на някои политически сили от левия политически спектър да се закачат за проблема. Те започват да си издърпват подписите от петицията, която са направили с пълно съзнание на духа срещу този шистов газ. Така е, много политици започнаха да се упражняват. Хора, които доскоро са защитавали вредни, рискови енергийни технологии, сега се опитват да се изкарат като едни така спасители на региона. Ние това сме го виждали много пъти. Факт е, че тези, които работят от много години срещу подобни технологии, предлагат алтернативите на възобновяемите енергийни източници, това, което света неминуемо отива, са именно зелените. Абсолютно. И това е навсякъде. Безспорно на зелените ще отива една такава кауза. Такова е в Европа. Имаме доста становища вече в Европейския парламент, опити да бъде регулирано или даже стопирано това нещо на територията на Европейския съюз. Във Франция зелените постигнаха огромен успех, забранявайки тази технология. Това стана най-вече с техната кампания. И мисля, че присъщо и единствено така ангажирано като поведение дългосрочно, това е нашето поведение и ние ще продължим да го следваме, независимо колко е популярно то за обществеността, защото това е наша кауза. Казахте, че инициирате референдуми в този край на България, вече има резултати. По-скоро даваме призив. Ние нямаме, ние сме от 2008 година, още не сме участвали в местни избори и нямаме представители като общински съветници или като кметове в региона. Следователно, ние не можем да ги инициираме отвътре. Всъщност думата референдум непозната дума ли е за българския политически живот? Определено да. Определено да. Тук сме свикнали на една псевдодемокрация, която е веднъж на 4 години и то да няма какво да избираш. Така че думата за референдумите, особено за малките, за местните референдуми, е изключително важно като нещо, което предстои да се случва. И аз се надявам, че сега с тази тема ще се случи на много места, а изборите са подходящи. Одеве започнах да казвам не заради друго, ами заради това, че тогава имаме най-голяма активност на хората да гласуват. Освен това, това пести средства, когато така или иначе в същия ден
има вече сформирани комисии, те спестява много средства. Също да, това ще ги мотивира и като цяло да повишат изборната активност и за другите избори. Точно на така, да. практика. Това дори добавя стойност към изборните резултати, които са по принцип. И след като това е въпрос с огромно значение за тези региони, аз смятам, че и не само аз, това е нашето мислене на хората в Зелените. Ние много отдавна пропагандираме за темата пряка демокрация. Това е истински израз на пряката демокрация и сега е момента. Но да се върнем малко по-назад към същината на въпроса, за да можем да говорим наистина с факти, с аргументи. Аз започнах от там, че шистовия газ е един газ. Газ, който е конвенционален източник, който е изкопаемо гориво, така наречените фосилни горива, и те създават проблем за околната среда, като климатични промени. Създават огромен риск и създават централизиране на енергоснабдяване и въобще на монополизиране на пазара. От друга страна, тази технология, тя е нова за Европа, но в момента, в който влезе в Европа, тя влезе първо през Англия и през Франция, там моментално наложиха забрани, защото осъзнаха риск. Франция наложи пълна забрана, Англия наложи мораториум, като забележете, аргументите на двете страни са различни. Едната страна, Франция, ползва злополучният опит от Съединените американски щати и замърсяването на водните хоризонти. Като даже там говорим за повърхностни, по-скоро подпочвени водни хоризонти, които са на по-ниска дълбочина, които са така наречените грунтови и карстови води. При нас риска е за артезиански басейн, който е още по-сериозен като щети. От друга страна, в Англия пък установиха, че това хидравлично разбиване, тези взривове, които се правят на много така дълбока, с тези дълбоки сондажи, предизвикат малки земетресения. Да, малки земетресения. Което за България е един въпрос, който също е изключително тревожен. Ние сме си измишна зона, особено там. Живи хора помнят, то даже доста скоро се случи, за Стражица, за Вранча. Това е района на тези епицентри. Стражица е на един хвърли място от точно така, от Нови пазар. И подобно заиграване е изключително опасно. И след като се вижда, че това същото лоби, което ние сме го виждали на други места, как първо почва през богатите страни, те спират и тогава почва да влиза през задния двор на Европейския съюз. Сега задния двор се нарича Полша, нарича се България, може би скоро ще се нарича Румъния и така нататък и така нататък. Нови пазар искат да ходят на екскурзия до Полша, за да видят какво се случва. Хич не е хубаво това, което се случи в Полша, и да продължа по-нататък обаче с аргументите. Говорим си за нова технология, но нова не винаги означава добра технология. Защото вече след като са изчерпани находищата от конвенционален газ, които са плистки, които са еднородни, сега се стига до там да се дълбае към все още неоформените газови находища, които са все още в шистови скали под формата на малки балончета. И единственият начин да освободиш тези малки балончета газ е да разбиеш това, което е отдолу, за да тези пукнатини да освободят пространство, през което да излиза този шистов газ. Следователно се дълбае много по-надълбоко и се преминава през нива, които са доста опасни, както в нашия случай. Сладководно езеро, артезиански подпочвени води. И то огромно количество. Огромно. Това е най-големият такъв воден басейн на Балкански полуостров. И той все пак наистина дава поминъка на един огромен район от България. След което тази технология е нова и до момента сега действащото законодателство, да речем това за подземните богатства, който е един изключително лош закон, прокаран от това правителство. Между другото, с новите промени на тъмно не можахме гражданското общество да окажем влияние, защото не бяхме запознати дори с самия текст. В последния момент се гласува в Народното събрание. Но там, в този закон, от една страна, този, който направи проучването и установи откритие, получава директно концесията. Забележете. В същия момент априори му се полага концесията, да. Нали всички знаем, че цяла България е проучена. Абсолютно. Значи в видеото с кмета на Нови пазар, аз сбърках фамилията на геолога Куюмджиев, той е Кованджийски, който твърди, че на практика всички тези проучвателни дейности, които
са псевдопроучвателни дейности, защото тези фирми, които идват в България, те стъпват на изследователската дейност, която е била преди 10 ноември, която тотално се знае и за някакви количества на нефт, и на газ, и на шистов газ включително. Да. И на метали, знаем случая от Крумовград, той е включително много... и въглищата там, където са дадени да се добиват проучвателни дейности. Така че това не е ново. Факт е, че въпреки тези проучвателни дейности преди 10 ноември не се е пристъпило към реална експлоатация на такива природни богатства, значи се преценило, че те не са в такива мащаби, които ще допринесат България да потече мед и масло. А вероятно пък, може би за някои са, може би пък става въпрос за пране на пари, а може да става въпрос и за много други неща. Но в този същият закон за подземните богатства, освен че този, който направи откритието, сиреч този, който проучва, получава директно опцията да добива, тогава този закон, когато е писан и когато са възприемани тези неща, се е считало, че проучвателните дейности не могат да бъдат опасни. Но факт е, че ето тези нови технологии всъщност вече са опасни, защото те боравят с съвсем други екологията на времето беше непозната дума. Така е, да, така е. И всъщност ние имаме дори нужда от промяна в този закон, защото и проучвателната дейност следва вече да минава през екологична оценка. Или през оценка за въздействие върху околната среда, ако е конкретно отделно намерение, примерно една конкретна сонда. Това е втория проблем, че ние всъщност имаме риск не само с добива и с това какво може да бъде намерено, ами и с самото проучване. Добре, защото технологията е същата и всъщност разликата между добива и проучването е в това, че при добива се използват повече химикали, защото там идеята е да се извлече максимално много. А при проучването се използват по-малко химикали, защото идеята е просто да се разбере има ли там каквото трябва да има, а то има, те знаят, че има. Просто въпросът е да копнат и да кажат, ето ние го намерихме. А то е ясно. Изобщо те аргументи, че ще проучваме с сателита и така нататък. Сигурно има и такива начини, но те не целят това. Те искат да проучват с сонда. И само да завърша, аргументите са много, хората могат да гледат в интернет, вече имаме изключително много източници на информация, имаме лош пример в Съединените американски щати. Това предаване ще се следят много неща. Но само си представете, защото това е индивидуално в случая за България. Представете си как една тръба минава през този огромен воден хоризонт, който е единствен, той е изчерпаем и това е водата на целия Добрички регион, на цяла Добруджа. Минава тази тръба през този хоризонт, тя е с цимент, обвивкова, нали? Циментена обвивка, през което минава това огромно налягане от огромен коктейл, над 650-700 химически съединения най-различни. Може да си представите, това е нещо, аз дори не искам да си го представям, колко вредно може да е това. То вредността там е на степен. Не се наложи да го обясняваме на практика. Да. Но минавайки през тази цементова тръба, то слиза долу, започва хоризонтално и накрая имаме гърмеж, който трябва да изсмуче обратно. Значи, говорим си за огромно налягане, циментов слой, който обгражда, нали, това е тръбата, е съставена от цимент, и невъзможност ние да разберем, защото няма как да пуснем водолази или някаква друга проучвателна техника, която да мине от външната страна на този циментов. За да види дали няма дупчици, нещо, дали не бълбука оттам, дали този циментов пласт не се е спукал някъде. А не дай си Боже предизвика локално земетресение, това означава тотално сриване на тази тръба. А една тръба да се пробие, една сонда, замърсява целия басейн. Така че рисковете и аргументите са множество. И вече има, между другото, доста и научни статии по този въпрос. Ние сме ги приложили, опитваме се да ги разпространяваме. И хората могат много лесно... Наскоро един италиански експерт се изказа еднозначно за рисковете, които крие този начин на хидравличен удар. Така че, всъщност, имаме така, напредваме с времето и най-вероятно няма да можем да пуснем от Добрич. Колеги, имате ли готовност от Добрич предложението на общинските съветници за референдум? Така, дайте пасажа от някъде, където се... Добре. Нека да видим какво решиха в Общински съвет в Добрич. Ще продължим разговор. Уважаеми господин председател, госпожо кмет, колеги,
Докладна записка от група общински съветници. С решение номер 427 от 16 юни 2011 г. на Министерски съвет на Република България се издава разрешение за търсене и проучване на нефт и природен газ, подземни богатства по член 2 алинея 1, точка 3 от Закона за подземните богатства, площ блок 1 Нови пазар, разположена на територията на областите Разград, Силистра, Добрич, Шумен и Варна. Концесираната територия е с площ 4398 квадратни километра. Считаме, че проучването и добивът на шистов газ чрез хидравлично разбиване представлява огромен риск за нашите общини. В полза на всички е необходимо анализиране на рисковете преди започването на проучването. Около 50% от впръсканите химикали и води остават под земята. Оттам пътят им е непредсказуем, но често завършва подпочвените води и питейната вода на хората и региона. Особено разпространено е попадането на метан, мигриращ през пластовете след разбиването им във водата от чешмата, запалване на чешмяната вода. В щата Пенсилвания е документирана 17 пъти по-висока концентрация на метан в питейните води на кладенците в зони на добив на шистов газ. Геохимическият анализ на метана показва, че той не е резултат от естествени процеси на разлагане, а идва от разбитите земни недра. Поради гъстотата на сондите, огромния брой тежки камиони с вода и химикали и басейните за съхраняване на отпадни води, плодородната земя на Добрич ще бъде неизползваема за десетилетия напред. В тази връзка считаме за уместно да се проведе местен референдум по реда на Закон за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, който да се проведе на 23 октомври 2011 г., когато са изборите за президент, кметове и общински съветници. Нека съгражданите ни имат възможността да изразят позицията си и отговарят на въпроса: съгласни ли сте да бъдат извършвани проучвания и добив на шистов газ на територията на община Добрич? Член 27 алинея 1, точка 1 от предходния закон се урежда начина на свикване на местния референдум. Това може да стане по искане на 1/5 от общинските съветници, но не по-малко от 3 общински съветници. За община Добрич това означава поне 9 съветника. Местният референдум трябва да се проведе съгласно изискванията на член 30, алинея 4, т.е. Общинския съвет определя дата за провеждане на референдума, но не по-рано от 45 дни и не по-късно от 60 дни от решението за референдума. Това означава, че решението на Общински съвет трябва да се вземе не по-късно от 7 септември 2011 година. С това решение трябва да се одобрят и разходите за провеждане на местния референдум, отпечатване на бюлетини, информационна кампания и други ходови изисквания от закона. Въпросът, на който трябва да се отговори, трябва да е достатъчно ясно зададен, за да може да се отговори с да или не. Не на последно място, местното самоуправление се изразява именно в правото и реалната възможност на гражданите и избраните от тях органи да решават самостоятелно всички въпроси от местно значение. В тази връзка предлагаме Общинския съвет да приеме следните решения. Точка 1. На основание член 17 алинея 1, точка 8, алинея 2 и алинея 3 от ЗМСМА, член 21 алинея 1, точка 20 от ЗМСМА, член 27 алинея 1, точка 1 от Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление и член 30 алинея 4 от същия закон за 23 октомври 2011 г. провеждане на насрочва 23 октомври за провеждане на местен референдум, на който жителите на град Добрич с право на глас да отговорят на въпроса: съгласни ли сте да бъдат извършвани проучвания и добив на шистов газ на територията на община град Добрич? Точка 2 на проекторешението. На основание член 33 алинея 1 от Закон за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление подобрява разходите за организирането и финансирането от общинския бюджет, като тук искам да добавим и изборните книжа, както са посочени в приложение 1. И трета точка, възлага на кмета последващи закона действия. Към приложението искам да добавя,
сме приложили всички необходими протоколи, които закона изисква. Проектът бюджета, който е съставен, е съобразен с създадената организация при провеждането на избори за кмет, общински съветници и президент. Затова мисля, че бюджетът е достатъчно нисък за провеждане на местен референдум. Ако нямаме такава организация за местни избори и президентски избори, бюджетът ще бъде неколкократно по-висок. Благодаря. Сега на телефона вече би трябвало да е Стойчо Стойчев от местната коалиция, не столичани в повече, граждани в повече. Колега, има ли връзка с господин Стойчев? Да, имаме връзка, чуваме се. Ало, здравейте. Здравейте, господин Стойчев. Първо да ви попитам, има ли новина, понеже независимият общински съветник каза, че най-късно до 7 септември трябва да бъде решено дали ще има референдум или не? Ами, всъщност, ако това е новина, съветниците на ГЕРБ направиха всичко възможно, хем да не кажат не, ние не искаме да чуем мнението на гражданите, хем по незнайни причини отложиха вземането на решение за насочване на дата за провеждане на референдум на редовната им сесия на 20 октомври, което на практика прави невъзможно провеждането на референдума заедно с местните избори и президентските такива. В смисъл, на 20 октомври ще се решава дали да има референдум... На 20 септември, извинявайте. На 20 септември има редовна сесия, на която ще решат, принципно те казаха да, ще има референдум, но на редовната сесия на 20 септември ще преценим коя е удачната дата, защото смятат, че първо са нямали технологично време да се подготвят, макар че нашето искане беше сесията на извънредната сесия да се проведе на 7 септември, за да имат време да се подготвят. Самите те я насрочиха на 3 и след това казаха, че няма смисъл да натоварваме и без друго изборите 3 в 1, да бъдат 4 в 1. Закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление взима на база, за да бъде валиден точно постигнатата активност на последните местни избори. Според нас, предвид това, че ще бъдат постигнати икономии, предвид това, че активността без друго ще бъде по-голяма точно и че този референдум евентуално би била още по-голяма, беше удачно да бъде проведен на 23 октомври. На практика това няма да се случи. Добре, така или иначе няма да се случи, но ще се случи референдума, нали така? Това е положителната новина, да, категорично. Ще се случи референдума. Какви са вашите прогнози? Гражданите на Добрич, на община Добрич, на какво мнение са? Каква е нагласата в града? На сесията стана ясно, за мен беше така приятна изненада, че присъстваха изключително много граждани, които на практика видяха, че хората, представители на делегираната демокрация, т.е. общински съветници, на които ние сме делегирали нашите права в рамките на определен срок, въобще не се интересуват какво мислят хората в пряката демокрация. Надявам се това, преди това, че стана ясно на толкова много хора, преди това, че проблема е толкова сериозен и обхваща на практика почти цялата Добричка област. Да бъде мотивиращ фактор за активност. Освен това, смятаме, че бихме могли да проведем една информационна кампания много добра, която е задължителна и по закон, с която да обясним на все още не знаещите за проблема какво точно се случва. В момента водим разговори с всички общини, които влизат в обхвата на блок Нови пазар. Това са Добричка, така наречената Добриселска, Генерал Тошево, Терево и Крушари, като им предоставяме цялата методология и документация за свикване на местни референдуми. Ако някъде успеят да свикат извънредна сесия и поне на датата за провеждане на балотаж да се проведат местен референдум. Ето, например, днес бяхме на среща при председателя на Общински съвет на община Генерал Тошево и той ни каза, че технологично нямат време да се подготвят, защото го нямат капацитета, но Общински съвет Генерал Тошево на редовната сесия на 21 септември ще излезе с декларация, с която се обявяват против поручването и добив на шистов газ в тяхната община. Право на Генерал Тошево. Значи, вие казахте
такава кампания разяснителна, аз бих ви посъветвал да пускате един пасаж от филма Газланд, там където на човек от Пенсилвания му тече от чешмата газ. И нищо повече. Просто мисля, че няма човек, който като види този кадър да не му светне сигналната лампа. Да, нищо повече, без коментар. Добре, успех желая и ще се радвам да се чуваме, когато вече има яснота, кога ще бъде референдум. Благодаря ви на драго сърце, приятна вечер на вас и на всички ваши зрители. Така, явно няма да има референдум по време на изборите, пак ще ускъпиме нещата, но така иначе мнението на хората трябва да се чуе. Аз само ще си позволя да цитирам, не съм присъствал лично на сесията, но гледах целият запис. Имаше едно изказване, че това решение е за отлагане, въпреки че то е незаконно, защото това е извънредна сесия на Общинския съвет, свикана по реда, по който трябва да бъде свикана, с една единствена точка – насрочване. На референдум. Да. Отлагане или подобно нещо, това е малко както и да е. Но имаме и процедурни нарушения. Там вероятно местните така активни хора и организации ще се задействат, защото ще бъде жалко. Наистина, ние знаем, че веднага след избори активността е много по-ниска и тогава може да няма успех този референдум, защото той трябва да бъде да покрива дадени критерии спрямо изборите. Да, разбира се, да има определен само да процент. цитирам всъщност това, звучи ми като, той така казва, това решение ми звучи като ще ти купя колело, но не сега. Ама друг път. Ама друг път. Да. Ама друг път. Да. Същото е. Надявам се, че поне в генерал Тошево ще проявят разум да реагират адекватно и в следните общини. За генерал Тошево е особено от значение. Аз казах още в началото на предаването, че там имаме друга концесия на друга фирма, дадена доста по-отдавна, която ние не сме разбрали даже кога е станал и не сме успели да обжалваме това решение. И там фирмата е стоварила техниката си, Русгелком, БГ, АД. И предстои, започнаха тези дни да издигат сондата и предстои дупченето, което означава, че ние имаме нужда даже вече от спешни мерки и даже защо не и от живи вериги, за да бъде предотвратено това нещо. Ако позволиш, аз мисля, че въпреки процедурните хватки да не бъде в деня на изборите референдума, ще има активност, защото от това зависи бизнес, поминъка на хората и така нататък. Не вярвам така с лека ръка да махнат и да кажат баста. Ще направя един паралел. Нали спомняте преди идването на власт на това правителство колко много неща се обещаха и как всички казаха, ми да, щом те ще ги направят, ето ние гласуваме за тях. И в крайна сметка половин година по-късно стана ясно, че една огромна част от тези обещания отиват на празно. Това не е представителната демокрация. Когато заявиш нещо и не го изпълниш, ти вече губиш доверие. И хората трябва да могат сами да решат. Ако хората искат да решат, не е нужно да го решават, поверявайки това решение на някой друг. Да го решат сега. Точно така. Така че това е един доста ясен конкретен въпрос. Тук не става дума за това дали ще бъда добър или няма да бъда добър през тези години, дали ще бъда диалогичен, дали ще присъствам на заседанията. Тук става дума за нещо много конкретно. Да или не. Искате или не искате? Трябва да си го решат. Точно така. И когато става въпрос за поминъка на хората, най-праката демокрация е референдума. Точно така. Това е. Нека сега да видим, да се върнем в Новопазарско, или по-точно в село Жилино, където са насрочени от основните мероприятия за проучвателни дейности и то в непосредствена близост до водосборен район, от който пък черпи вода, питейна вода, Нови пазар. И да видим тече ли газ от чешмите на хората вече. Колеги. Съм Янка Стефанова, село Жилин. Родена. Почертават от село Жилино, защото, доколкото разбирам, сте живяли във Варна и Варна не ви липсва. 30 години, Варна 30 години съм живяла и живота ми беше много по-хубав. А пък сега пенсионер човек. Ама сега тук е на чист въздух. Чист въздух е, да. Диша ми кифли. Един кифли да правя от въздуха. И вода си имате в изобилие? В изобилие водата никога не спира в нашия двор. И не искате да загубите всичко това? Не искам. Благодаря ти. Вижте каква зеленчукова градина имам отзад. Всичкото, такива домати. Големи, едри. По естествен начин да бъдете. Нито тор имат, нито нищо.
Всичкото е нормално. Уважаеми зрители, опитваме се да запалим водата. Това за голяма радост на жителите от село Жилино все още не е факт, както в щата Пенсилвания, където от чешмите тече газ. Как си пуска това на газ? Ето, Ето, се полисил. аз ще запалка и Да. се занимавам. Има ли звук? Така, ако тръгнеш шистовата газ, няма ли да ти е по-хубаво така директно да си точиш? Не, никога. Никога не съм съгласна на това нещо. Искаш да се запазиш? Искам да се запазя сегашното положение. Ако ти трябва газ, ти ще си вземеш... Зареждам бутилката и си работя на газ. Това е нож с две остриета. И от тази може да стане опасност и от оттатъка още по-голяма опасност. Благодаря ти. Не загасим, защото е много трудно зареждането тук. Чак в Нови пазар трябва да ходим. Точно, като тръгнеш шистовата газ, направо директно от място. Не съм съгласна. Не искаш. Не искам. Никога не съм искала такова. Като няма газ на печката. Ето ми печката, господине. И печка, газ, и котлона, и фурна имам. Друго какво ми е нужно? Газ не ми трябва. На дърва се отоплявам и това е. Така, бе, не искат хората да им тече газ от чешмата. В смисъл, слава Богу, още не тече газ от чешмата. Сега нека да видим един от най-инициативните срещу евентуален добив на шистов газ. Най-инициативните са от коалиция срещу мините замърсяване, или от най-инициативните. Да чуем какво мисли за тази перспектива Константин Дичев от коалицията. Здравей, Косио, сварвам те на местна почва. Какво става тук? Видяхме хората се притесняват много от перспективата да забогатеят изненадващо, но пък да си простят с водата. Нито ще забогатеят изненадващо, нито пък ще така, някой ще им замърси водата, нали няма го позволим това нещо. Просто нямаме друга алтернатива, нямаме. До последно ще се борим и ще успеем, разбира се, защото и закона е с нас. Ти си от коалиция срещу мините замърсявания. Вашата коалиция какви така по-глобални стъпки смята да предприеме срещу това решение на правителството за предварителни проучвания? Предприели сме вече необходимите мерки. Писали сме писма до правораздателната система, до главния прокурор, защото те трябва да се вземат с този случай, тъй като има и много големи престъпления с този договор, който още, разбирам, не е подписан, но има решение на Министерския съвет, които чрез тези решения всъщност на Министерския съвет, тези подписи на Бойко Борисов и на другите, са извършени вече престъпленията и се подготвят нови с договора. По-скоро на Трайчо Трайков. Не само на Трайчо Трайков, той Трайчо Трайков, значи Министерския съвет е решил и му дава, оправомощава го да свърши. Подпише договор. Да подпише този незаконен договор, който всъщност е. Нека пак да направим чисто юридически разликата между предварителна екологична оценка и оценка за въздействие върху околната среда. Да, това е всъщност разковниче, с което българските политици и изпълнителната власт по всяка възможен начин спекулира. Всяка една програма за търсене и проучване трябва да мине през екологична оценка, преди да има договор с фирмата. Това е изискване на член 85 от Закона за опазване на околната среда. Оценка за въздействие на околната среда вече се дава на инвестиционни намерения за добив. Едното е търсене и проучване, другото е добив.
Това са две различни процедури. И когато откривателя на подземно богатство докаже, че е открил нали, такова подземно богатство, има право за добив без търг. И това всъщност И тогава използват процедурата за оценка за въздействие върху околната среда. точно така. И тази процедура всъщност използва организираната престъпност в България. Чрез тези неща всъщност става собственик на откритите от България подземни богатства още преди 90-та година. Тоест са извършени търсени проучвания не само на блок номер 1 Нови пазар в Добрич, цяла Северна България. Да, хората твърдят, че още 80-те години са правени такива проучвателни дейности. Да, и чрез тръжните документи, Трайчев, там е Министерски съвет, им подаряват един вид от наличните документи и доклади от Геофонда. И по този начин тези хора, изведнъж без никога да са присъствали в България, изведнъж почват да казват, тук има шестов газ, там има конвенционален газ, нефт, всичко знаят. Така, добре, може ли да се окаже, че този договор, подписан по този начин от правителството и Шеврон, е абсолютно нищожен, защото няма предварителна оценка за екологична оценка? Точно това смятаме да докажем в съда. Община Нови пазар обжалваха решението, както и няколко неправителствени организации, също и дори и партии, също обжалваха решението във Върховния административен съд. Там няма начин да не излезе, да не докажем, въпреки че знаете председателя на административния съд в България на Бойко Борисов човек. Знаете го това. Но има и Брюксел, има и други съди. Смятаме да го докажем по безспорен начин. И ако сключат договор преди да е излезло решение по делото, то също ще бъде незаконен. Да, защото всяко обжалване всякакви действия. Всякакви действия, да. Добре, аз зам кмета Миронова така съвсем удачно спомена, че възобновяемите енергийни източници винаги им искат предварителна екологична оценка. Какво се случва това? Възобновяемите енергийни източници са абсолютно безвредни. Тук има риск. Никой не може да каже с чиста съвест и да гарантира, че няма да има опасности, а в същото време екологичната оценка предварителната се отбягва. Защо? Именно поради тези причини, че има наистина много голяма опасност за околната среда и за здравето и за живота на гражданите на Добруджа и на Лудогорието. Най-големият проблем за нас това е питейната вода, която идва от един огромен мощен пласт водоизточник, може да се каже Добруджанско-Лудогорското море, което е непрекъснато. И ако бъде замърсено в Нови пазар, хората във Варна и в Добрич също ще останат без вода, без грам вода. За това говорим. И не само Русе, Силистра, всички те, именно това море, Добруджанското. И с лесна ръка да кажете, ето на Шеврон, тя е много стабилна фирма, няма да замърси. Фирмата, която е осъдена за 8 милиарда и половина долара и наистина на това отгоре не иска и не иска в Еквадор да ги изплати. Няма да ги изплати. Тази фирма няма да ги изплати, то е ясно. Добре, тези дни негово превъзходителство Джеймс Орлик беше на посещение, всъщност вчера, при Валентин Златев в Лукойл. И аргументите му за посети Лукойл бяха, че това е фирма, която оперира и на територията на щатите и ще му бъде интересно да види как работи. В смисъл, имайки предвид слуховете, които се носят, че Лукойл изкупува тук имоти, не съвпадат ли по някакъв странен начин интереси, намерения и така? Доста странно, наистина. И то точно в Жилено имоти, там на военните, така разбрах. Сега доколко е вярно, но знам, че хората и в селата и навсякъде доста така говорят за този факт. Но нещо по-странно има. Лукойл, всъщност на Лукойл, чрез една друга фирма, руска фирма, са им дали да търсят и поручат в Добрич, което е също престъпление. Вече руска фирма. Не бих казал, шисти, там има едно огромно въглишно образование, находище на въглища, черни въглища антрацитни, които струват около 300 милиарда долара. Това находище е известно, много добре е поручено от български специалисти и руски на времето. И сега на тази фирма също го дават чрез търсени проучвания да го докажат в кавички.
и да станат собственици без търг. На голяма дълбочина и находището не е добито, защото има много голяма опасност именно за тези водоносни хоризонти да бъдат унищожени още през комунистическото правителство. Да. Питейната вода пък този път нараства. Да, и на това отгоре и огромни инвестиции пък там, порядъка на милиарди сигурно, за да може да се доби това богатство. Но вече виждаме правителството, последните 4 правителства по какъв начин сключват концесионните договори, абсолютно заробващи не страни от третия свят, ами страни от четвъртия свят. Виждаме какво правят. Бойко Борисов съвсем скоро сключи един договор с Дънди Прешъс Метал за Крумовград. Там нещата просто са отчаиващи. 99, да. Имаш и 2 автобуса от Челопеч. Имаше, да, така е. Ходихме там да защитават проекта. Добре, чисто на неправителствено ниво върват подписки във всички общини, които са засегнати. Тук в района, според кмета на Нови пазар, се събрани над 8000 подписа. Как така стоят нещата в другите райони засегнати от това? И тези подписи, имате ли идея да ги внасяте в Народното събрание? То, така или иначе, аз не съм участник в събирането на тези подписи. Има много хора, които го правят. Много граждани, не само на Нови пазар. Цяла България се прави това нещо. Много активисти има в България. Над 20 000 вече активиста, които участват в Фейсбук, тази група за шистовия газ. И всеки един от тях знае, че така, бисера на България, българската корона, това е Добруджа. Ако тя бъде унищожена, тогава наистина България ще усети, какво се казва, нямане. Житницата на България. Това е житницата на България. Там може да се направи и сега в момента даже може да се каже, че съществува Едемската градина, тази градина, която я търсят цял свят, райската градина. А тя с тази подпочвена вода, с тази подземни огромни водоизточници, които могат да захранят целите Балкани с питейна вода, може да се направят най-различни мелиоративни системи в Добруджа и Добруджа всъщност да изхрани половина Европа. И това нещо да бъде съсипано поради някакви... Смисъл, според тебе не може да се намери баланс в това нещо, нали? Защото от една страна правителството изтъква като аргумент, че това добива на шистов газ би докарало диверсификацията на България и по-малка зависимост от Русия. Как е според тебе? В смисъл, хубаво нещо е независимостта, ама ако за сметка на екологията? Точно това. Ако стана 2 милиона без вода и без препитание 8 милиона. Защото в края на краищата хляба, водата и въздуха, това са изконните и основните неща за човешкия живот. Човек може и без газ, може и без нефт, дори и без нефт, но без вода, без въздух. Това е абсурд просто. Орлик, какво иска да направи тук в България? Тя Америка, виждате, пък и не само. Тези две големи в света, Америка и Русия, разбира се опитат да си поделят света и да го грабят по най-безобразен начин. Така че и руснаци се опитват в момента да награбят олигарсите им, така и американските фирми. И в момента изцеждат България като лимон, когато се прави коктейл, лимонов коктейл. Милиарди долари в момента изчезват от България с такива престъпни концесионни договори, които и това правителство също сключва. И аз много неща огромна документация мога да я покажа. Може да се каже, че се изнася брутен вътрешен продукт, а в наследство хората придобиват замърсена природа и влошено здраве. 100%. Вижте им концесионните договори, ще видите. 99 на 100 за бедната западна фирма или източна фирма руска и 1% за богата България. Това им са концесионните договори, които вече 4 правителства сключват по най-безобразен начин срещу гладуващи пенсионери, учители, университетски преподаватели и граждани на България в края на краищата. Затова сме и бедни. Добре, кога е делото в Върховен административен съд? Кога ще се гледа? Още не е съобщено. Нямаме от Върховния административен съд все още насрочена дата. Надявам се по-бързо, за да докажем правотата си. Силни думи, изречени от
Косио Дичев. На място ли се казва ни? Определено да. Той много добре познава спецификата на концесионните договори и на опасните минни дейности, които се случват в България. Отдавна е в сферата и мога да твърдя, че той е изключително наясно с този въпрос. А когато при него това е личен казус, защото той е от този същия регион, мисля, че дава и допълнителен заряд. Много са верни нещата. Наистина се опитват да ни ограбят тотално. Лошото е, че рисковете си остават за нас, а след рисковете, когато имаш много рискове, в един момент става злополуката, а тази злополука може да е наистина много сериозна за един огромен регион и за цяла България. Има и нещо друго. Това, което може би Коцето не каза, е, че тази вода, освен че се намира там, тя е един източник, който ще бъде източник и за самите сондажи. В смисъл такъв. Да. Те няма как да взимат вода, а тук си говорим за милиони кубически метра за всеки един сондаж. Самия метод на сондите, това се нарича хидравличен удар. Ако си представим, че те ги карат от някъде си, което няма как да стане, те по-скоро ще дърпат от същия хоризонт. А колкото повече дърпат, толкова повече пада хоризонта. Оттам хората, които добиват вода за питейни нужди, за снабдяване и за земеделие, ще трябва да пробиват все по-дълбоки сонди. Никой не изчислява техните врати. А това, че да речеме толкова много техника ще се стовари и толкова много камиони ще има в региона, прословутите магистрали, където там, между другото, забравете за магистрали, но цялата тази техника, това какво ще причини с инфраструктурата? Да не говорим, че още не е налична такава, но тъй като вероятно те ще получат инвеститор клас А, ще трябва да им се направи цялата инфраструктура от нас, нали, богатите, които ще вземем този малък процент. Ще трябва да им се даде, може би, безплатно водата за ползване, не на конкурентни цени, на които в момента Добрич и региона пият, а те плащат най-скъпата вода в България. А самата питейна вода за Добрич и региона ще се покачи. Със сигурност, защото ще трябва да се пробива по-надълбоко сондите, за да изличат същата вода. Те стават и самата себестойност на водата ще стане по-скъпа. Така. Добре, преди финалните реплики, нека да видим защо, понеже стана въпрос за вода и за пространство, един доскорошен морски вълк е твърдо против добива на шистов газ в родното му Жилино. Колеги, моля. Уважаеми зрители, намираме се пред къщата на мичман Илия Сяров. 30 години в българския флот. Вече му омръзнало морето и си живее в село Жилино. Здравейте, мичман Сяров. Здравейте. Как е в село Жилино? Много добре. Много добре. Идеално е. Тих, спокоен живот. Липсва ли ви морето? Липсва, ама аз си взимах пая. Няма нужда повече от него. И сега тук е на природа, на чист въздух. Градинката снимахме преди малко. Градинката е идеална. Декар и половина, зеленчуга градина. Всичко и в нея. И всичко по естествен начин да виждаш. Всичко по естествен начин. Няма тор, няма нищо. Всичко, екологията си е чиста. Поне стана дума за екология. Знаете за перспективата и притесненията на местните хора от добива на шистов газ? Това притеснение идва от това, че идва първо заразяване на водата. Второто нещо, унижаване на природата. Трето нещо, ще копаят, повече къщи са кирпичени. Ако стане някой взриво и това оно, както казват, че са правило, значи къщи ще изпопада за село. И какво ще правите за този народ? Къде ще отиде? Няма начин за живеене тогава с тук. Опитахме се да подпалим водата. Все още не тече газ от чешмата? Няма да тече газ. За сега водата е чиста, нормална. Екологична, идеална и за града, и за селото. Добре, доколкото разбирам, хората в началото са се зарадвали от толкова много добиви, толкова много залежи на шистов газ тук в района, след което силно се притеснили. Каква е ситуацията в момента? Не е верно, че се зарадваха. Зарадваха се тези хора, които са горе в министерството. Те се зарадваха. А тук хората застанаха на нож, на тънени, направо против тези работи. Защото
някои хора им обясниха това нещо. И като обясниха това нещо, и вече от всички нации хората се дигнаха. Дори са ходили в Нови пазар да правят подписи, защото ги нямаш тук. А пък тези, които са изселени, имотки им стоят тук. Къщи стоят. Няма как. Не може. Селото е смесено, има... Смесено е. Мусулмани, християни. роми, християни. Други нямаме тук. Но всички... Има двама-трима англичани. И англичани има. Има, да. Тук се живеят. Два имота има тук. Три имота започвам. Три имота. И едина тук има и в Лисев Рахим. Но всички са силно притеснени от перспективата да се добива шистов газ тук. Това е изключително тормоз за хората. Изключително тормоз. Да се такова. Особено за заразяване на водата и на унижаване на природата. Да. Това е. Не може да се направи в такова място, където най-неразвито животнопроизводство е тук. Точно така. Най-неразвито. Те по предварителни разчети се твърди, че проучвателните дейности ще започват именно от село Жилино и като някои от първите сонди ще бъдат около водоизточника, от който в момента дърпат вода за Нови пазар. Специално водата отива в Нови пазар. Но и Михаловски вземаха тук, сега вземат от Памучи. Но при работа, според моите разбиране, щом са мини подземната река, ще стане някоя авария. Тя е голяма. Дебитът е много голям. Чувам го като такова, като шумони вътре направо. И зато и хората ги е страх. Страх ги и не искат въобще да има такива изследвания тук. В смисъл, никой не може да гарантира, че химикалите от сондите няма да се смесят с сладководната вода, която вие пиете. Да, това е верно. Това е верно. Аз лично съм убеден в това нещо, защото има производица нефт, газ, обаче повече в пустинни места, а не в такива места. Това е оживено място тук. Как може да нещо? Навсякъде живот, навсякъде природа. И хората са тук живеят дълги години, действително. Има хора, които сега са, може би, на 90 няколко години. Но точно тази природа ги е запазила. Запази, защото всичко е чист въздух тук. Няма нито завод, нито фабрика, нито нищо. Да. Добре, вие като морски човек, общо взето, моряците са справедливи хора. Смятате ли, че правителството трябва да се допита до хората и след това да дава каквито и да било разрешение? Всичко, което искат да правят, горе правителството, каквото и разузнаване да правят, каквито научи не трябва да проучват, трябва да дойдат тук да се допитат до селото. Трябва да проверят желанието на хората и мнението на хората. Ако гарантират те, че няма никакви последици да има, да заповядат. Обаче, ако стане някой гаф, тогава вече няма оттърване. Няма оттърване. Трябва всичко да се изселва тук. Да. И къде да ходят? Това си на имот. Няма къде да отидат. Няма. Защото те са мълчества сега, те са всички люди на кръцът мина тук. И как? Да. Къде ще намериш място? И повечето хора заминаха в чужбина на работа. Няма по-рано кесета, сега всичко механизирано и всичко такова. А вие лично подписахте ли се под тази подписка? Аз се подписах, може би, втори или трети бях горе, но цялият салон беше пълен, може би към 100 човека имаше в момента на това. И всички се подписаха до един. Дори които не можаха да се подпишат тук, отидоха в Нови пазар. И Михаловчани същото отидоха в Нови пазар и впрочем и в тях е правилно подписка. Да. Добре, успех ви желая, в смисъл да ново правителството се слуша във вашите притеснения. Трябва обязателно. Обязателно трябва да дойде тук човек от това и да ми разправя той, че бил съм от БСП-то или пък от ДПС-то сме се събрали тук и правим тези работи против правителството. Не е верно. Не е верно. Никаква политика, единствено... Не трябва да се мечи политиката в това.
Тук има защита на природата и на хората. И здравето на хората. И здравето на хората. Това е. Това е начин. Пък някой, дето казва, че се богатеете това, както министъра каза, тата се работа. Я камилата, я камилара. Да. Така е. Благодаря ти. Това е, господин Сандов. Видяхме различни гледни точки, финални реплики. Ще се пребори ли общественото мнение да повтори прецедента като случая с ГМО? Ами аз се надявам, че тук имаме същия консенсус и същия риск. Именно той е за цялата страна. И се надявам, че това обществено мнение, изразено по начина на местен референдум, изразено по друг начин, защо не и на самите избори, ще даде онзи тласък, че България да остане свободна от подобни рискови технологии. Това, което мога да предложа на хората, е да участват активно. Ето утре сутринта ние ще бъдем пред Народното събрание. Още в 8 часа се събираме там. Очакваме ги около 8:30 да започнат да пристигат депутатите. Подготвили са им малко материали, да се информират, да знаят какво се случва и да реагират адекватно. Другото, което ние плануваме, е на 8 отново, но следващият месец е един общо национален протест. Той ще бъде с шествие през основните институции, ще завърши с протест пред Народното събрание. Следете всички за информацията утре сутринта. Заповядайте в градинката между Софийски университет и Народното събрание. Просто за да кажем, че България няма нужда от тези рискови технологии. България трябва да търси алтернативите и да запази основните си ресурси и поминък на хората. И всъщност правителството трябва да се върне към първоначалните си твърдения, че ще превърне България в зелена, работеща икономика, така както каза и еврокомисар Кристалина Георгиева. Да, просто трябва да ги случи, защото говоренето е едно, но действията са друго. Трябва да видим действия и първо трябва да си махнат решението, което ние обжалваме в съда, за да можем да продължим по-нататък с дебатите и да мине цялото обществено обсъждане, да минат всичките процедури по екологична оценка, да се види какво ще се случи, колко голям е риска, могат ли местните хора да поемат подобен риск. За нас алтернативите са изключително много и да се позволява една такава дискриминация за новите енергийни източници, алтернативните, възобновяемите енергийни източници, които забележите дори не могат да бъдат поставени там, защото има забрана за първа до четвърта категория. А в същият момент този опасен, вреден и конвенционален изчерпаем източник ще бъде цяла Добруджа разграден двор. Така е, да. Просто трябва да се върнем към обещаната си това правителство, защото иначе е жалко. Но така не, че гражданското общество, слава Богу, в такива моменти набира смелост и се обединява. Така както беше в ГМО, така ще стане и с чисто. Да, между другото имаме много силни ядра навсякъде по страната, основно мотивирани хора от това, което са видяли, от това, което са информирали. Ако имаме повече информация, за което способствате и вие медиите, то тогава повече хора ще се включат и искат или не искат, правителството и всички други власти ще трябва да се съобразят. Добре, благодаря ви. Ще се видим утре на протеста. Това беше за днес, уважаеми зрители. Така е в цивилизования свят, част от който би трябвало да е и нашата страна. Общественото мнение и NGO-тата са част от правилата на играта и колкото по-силни са те, толкова по-голяма е вероятността да бъдат коректив на официалната власт. България вече има прецедент. Борбата срещу промените на закона срещу ГМО, гражданското общество показва, че е истински коректив. Дано това се случи и в опитите на гражданското общество да вразуми управляващите и да се запази природата в името на бъдещето на тази страна. Защото трябва да има и утре, нали? Ще се видим отново на 9 септември, когато около Орлов можете ухая на бира с кара, което не е съвсем екологично, но вие бъдете еко. Чао до тогава от мен, Красимир Николов.